Hey, sandwiches. Ok, acho que devíamos puxar o pop. Dá. É lá tocar em scotch. Isto é tudo atleta. Що той пай да меджи на лукаш то? Ще им скачаме ли? Ще ги чакаме тази на скорост. Чакай, написано. Ей, то сме пана в такова. Тоест нещо не бие, иди загадай. Почнеш да ти прави да вече казвам. Оле, то съм го фанал това. И изнъж не очаквам и обратно. Убили те? Ма как?